Здравейте на всички, благодаря, че се отзовахте на поканата ми, за да ви споделя малко предварителна информация за предстоящото заседание на Общински съвет Стара Загора. Четвъртък традиционно, така както е по правилник, 60 точки ще разгледат общинските съветници на това заседание, 44 от които касаят продажби на урегулирани поземлени имоти, на жилища, ликвидиране на съсобственост, допускане и приемане на промени в общоустройствен и подробен устройствен план. Има само една извънредна точка, която касае кандидатстване от страна на община Стара Загора по проект. Става дума за програмата Културно предприемачество, наследство и сътрудничество. Разгледана е извънредно от Комисията по оперативни програми, така че си има необходимите становища. Казвам, че единствена е извънредна, защото на практика е извън срока. На това заседание на Общински съвет ще положат клетва двама нови общински съветници. Това са Гочо Карагьозов и от ГЕРБ, Илка Петкова от БСП. В тази връзка аз внасям едно така доста обширно предложение, с което правим промяна в състава на няколко комисии, за да могат да бъдат и новите колеги включени. Освен това допълнително постъпи заявление от Тихомир Трифонов от ГЕРБ, който желае да бъде освободен като председател на комисията по спорт. В тази връзка е постъпило и предложение отново от колегите от ГЕРБ. Същата позиция за нея да бъде избран общинския съветник Георги Господинов, отново от тяхната група. Съгласувано е в председателски съвет и е допълнено към основното предложение. Ще разгледаме три наредби. Една на второ четене и две на първо. По наредбата, която касае условията за пътуване с обществен градски междуселищен транспорт на територията на общината, имаше искане още на миналото заседание при разглеждането на второ четене и гласуване да присъства ресорния заместник кмет господин Йордан Николов, тъй като и колегите имат желание в зала да уточнят някакви подробности. Поканила съм го, потвърдил е участие, така че всички там ще разберем по същество за какво става дума. По останалите наредби, които касаят наредба, те са на първо четене, наредба за изменение и допълнение на местните такси и цени на услуги на територията на община Стара Загора. Втората наредба касае организацията на предучилищното образование, положителни становища има, затова няма да влизам в подробности и коментари. Вече ако има между двете четения някакви предложения и изменения, ще ви разкажа на следващото ни виждане. Аз внасям на второ четене промяната в член 67 на правилника за работа на Общински съвет Стара Загора. Там допълнително между двете четения съм внесла предложение, което изяснява поредността, по която въпросният член 67 оказва за гласуване на самите предложения. Именно аз предлагам първо да бъде подложено на гласуване, ако има искане за отлагане на въпросна точка. Второ поред е, ако има изменения, допълнения, нещо в предложено. И едва на трето място да бъде подложено основното предложение. Миналия път ви разказах за мотивите си, за да дам възможност с тази промяна, ако има нещо по-работещо, по-добро в зала, да бъде поне подложено на гласуване. Вече дали ще бъде прието е втори въпрос. Има по този член внесено и предложение от колегата Стефан Анков. Това, което трябва да кажа е, че по комисии, като гледам становищата, предстои по-скоро да бъде прието неговата интерпретация на промяна в член 67. Общо взето, по отношение на поредността, аз нямам някакви претенции, защото в неговото предложение има 7 точки, ако не бъркам, които са копипейст взети от правилника на Народното събрание. И по същество, общо взето, следват поредността, която и аз търся, но има една основна разлика.
в двете предложения. Ако бъде прието това, което предлага колегата Стефан Анков, на практика няма да могат да бъдат подлагани на гласуване, допълнения и изменения, освен ако те не са гласувани седмица по-рано на заседания на постоянните комисии. На практика това обезмисля въобще промяната на член 67 и аз не приемам това за нормално, но всъщност Общинският съвет ще реши кое предложение е по-полезно и съответно аз нямам никакъв друг избор, освен да прилагам правилника така както е прият законно и ще го направя. Това е по отношение на правилника. За втори път влиза предложение за удължаване на срока на договорите за ползване на общински терени за разполагане на временни преместваеми обекти. Там вносители са група общински съветници, запознати сте. И в тази връзка Народен съюз внася предложение за създаване на временна комисия, която да направи проверка и анализ на същите тези обекти. Става дума за договори, за квадратури и така нататък, като в комисията ние желаем да участват и двама представители на общинска администрация. Там искането на част от колегите е те да бъдат със съвещателен глас, а да не са на практика част от комисията, която гласува, тъй като според тях в състава, който ние вчера избрахме на председателски съвет, на практика ще са предрешени нещата. Това са мотивите им. Аз вероятно ще внеса корекция в предложението си в тази част. За срока знаете. Вече ако имате въпроси, после съм готова да отговоря. 20 месеца е в новото предложение. Ще приемем и годишните финансови отчети на търговските дружества и на здравните заведения, които са общинска собственост. Там на печалба са три от дружествата, ДКЦ 1, Медицински център 1 и Дентален център ЕОД. Всички останали са на загуба. Причините за това са съобщо взето известни. Може би е важно да бъде казано, че една голяма част от загубата и на автобусни и тролейбусни превози на МРСФ, всъщност, особено на автобусни и тролейбусни, над 500 000 са загубата от амортизационни отчисления, чисто счетоводно, и от натрупани и изплатени неизползвани отпуски при пенсиониране и така нататък. Всичко това, което ние видяхме по комисии в цифри, имахте, част от вас разговаряха с колегите, които са председатели на комисията по финанси и на общинска собственост, така съвсем разумно, те са по-силни с цифрите и могат да бъдат много полезни, но като обобщение, ако мога да направя и от името на председателски съвет, всички тези загуби, които се отчитат с оглед и пандемията, са очаквани за нас. В част от тези заведения ние и дружества ние имаме и нови управители, съвсем отскоро избрани и всички сме на едно мнение, че трябва да им се даде малко повече време, за да видим на практика някаква разлика. Но Общински съвет гледа с сериозно и с отговорност към съдбата на дружествата. Следим какво се случва. Имаше предложение в Комисията по общинска собственост и предстои да бъде направена и допълнителна среща, защото сега вече говоря с управителите, за да видим нещата, защото тези отчети, които ние сега приемаме, те са с 2020. За нас е важно към месец юни, когато вече е минала половината от 2021, да имаме информация какво се случва в момента там и търсим такава и работим в тази посока. Предстои ни да изберем и нов управител на МРСФ. Проведен беше конкурса. Конкурсната комисия е класирала двамата кандидати, които ще бъдат подложени на гласуване от Общински съвет. На първо място е класиран Атанас Атанасов, а на второ място Маргарита Димитрова. Вчера установихме на председателски съвет, че разглеждайки становищата на комисиите, с изненада установихме, че комисията, която е ресорна по общинска собственост и стопанска политика, на практика е отхвърлила това предложение и предстои за избор на управител на МРСФ. Колегите, които са участвали в гласуването и бяха там, не можаха да ни дадат повече информация за какво точно става дума, така че темата ще бъде разисквана на заседанието на Общински съвет. Госпожа Сотирова като
председател на конкурсната комисия също ще бъде там. И това е, което аз мога да кажа по тази тема, повече друго не зная. И последно, така както ме задължава закона, внасям за разглеждане решението от миналото заседание за избор на постоянна комисия, която да проверява общинските търговски дружества. Припомням, че същото е отменено с заповед на областния управител, като не е законосъобразно. В моето предложение аз внасям два варианта. Първи вариант е отменя предложението като незаконосъобразно. Втория вариант е приема повторно същото предложение. Държа да отбележа, понеже следя изявите на вносителя по медиите, че в никакъв случай не му се отнема възможността да нанесе корекции в незаконосъобразната част на предложението си. Във вариант 2 ще има възможност да предложи и състав на комисия и да бъдат изчистени останалите пороци, които са фиксирани в заповедта на областния управител. Мисля, че е това и съм готова да ви отговоря на въпросите. За мен се да попитаме, възможно ли е да не се избере нов управител по това положение, като комисията е отклонила положение? Не мисля, че това... В нашия правилник няма такива изисквания. Няма правен проблем да изберем управител. Надявам се, в зала ще поканим и двамата кандидати, да получим повече информация и всеки общински съветник ще има възможността да подкрепи по-добрия кандидат. Искам да ви попитам защо тази точка за избор на специална комисия, която да следи работата на общинските дружества, предизвика така толкова бурни дебати в местния парламент. Каква е причината? Всъщност, де-факто, ние имаме стопанска комисия, имаме финансова комисия. Има ли възможност тези дружества да се отчитат периодично пред тях като специалисти? Кое налага избора на такава комисия? И защо, къде се корени конфликтът? Първо, предложението на вносителя се внася за четвърти път. Два пъти не стига до зала. Въобще, заради становища на правната комисия за незаконосъобразност, и два пъти влиза в зала. В двата случая, в които влиза в зала, на първото заседание беше отхвърлено предложението. Два месеца Янков, възползвайки се от процедурата и от нашия правилник, променяйки една единствена дума от контрол, сменя с политика, внася това предложение за втори път. Тогава с 26 гласа предложението за избор за създаване на въпросната комисия беше прието. Защо аз смятам, че тази комисия не трябва да съществува в този вариант? Да, точно за това. Първо, защото ние имаме две ресорни комисии, комисията по здравеопазване, комисията по общинска собственост и стопанска политика, защото изцяло в техните правомощия е те да следят дейността на тези дружества. Освен това, предложението по начина, по който е направено за контрол, особено в първия случай, според мен нарушава два закона. Търговския закон и закон за счетоводството. Там ясно е казано кой и как може да контролира общинските търговски дружества. За тая цел могат да бъдат избирани назначавани контролери, а за тази цел, съгласно закона за счетоводството, правим това, което ще направим на това заседание, а именно ще приемем годишни финансови отчети на всички дружества. Общинския съвет няма как да наложи на избран управител, който идва с програмата си, как да управлява дружеството. Най-малко защото този човек носи отговорност от резъдействията си. И ние няма как да му вменяваме наши някакви идеи. Ние можем просто да дадем съвет, да изкажем становище и съответно после да търсим отговорност. Така или иначе, тази точка е в дневния ред. Вчера ние обсъдихме на председателски съвет. Важно е да се каже, че и сега, когато е внесена отново за разглеждане, правната комисия подкрепя първи вариант на предложението, а именно отменя като незаконосъобразно.
и за това има протокол. Всичко останало казано публично от вносителя просто не отговаря на истината и това лесно може да бъде проверено документално. От там нататък, вчера аз поисках от председателски съвет да бъдем все пак подготвени в случай, че бъде гласуван втори вариант и комисията бъде, решението бъде потвърдено, исках да обсъдим и да имаме, така както по всички други точки, състав на комисията. От 12 представители, които са в председателски съвет на политически партии и коалиции, едва 4 заявиха, че ще участват в тази комисия. Останалите, категорично записано в протокол, казаха, че отказват да участват в състава на предложената комисия. Аз мисля, че това е повече от показателно. Кои са те? Знаете ли? Да, естествено. Предложения за състав на комисията постъпиха за 5 души. Ще си отворя протокола, за да не направя грешка, когато боравя с имена. Значи, БСП за България няма да предложат представител, Демократична България Обединение няма да предложи представител, Народен съюз няма да предложи представител, Българска социал-демократическа партия предлага Мирослав Райков, ДПС предлага Юсни Ибрям, Политическа партия ГЕРБ предлага Боян Бабанов, Алтернатива на гражданите естествено Янко Янков. И оттам нататък коалиция Ние гражданите, Движение Нашия град, Възраждане и Местна коалиция Воля няма да предложат представител в комисията. Отварям и една тема, която за мен е много сериозна. Поискала съм и официално информация от медията, излъчила това участие, което ще коментирам на вносителя. Но вносителя си позволи официално да обвини наш колега публично, като в коментара си два пъти използва думата осребри по отношение на въпросния общински съветник. Колегата каза, че няма да участва, защото просто не приема съществуването на въпросната комисия, отрече да се е пазарил под каквато и да е форма. Друг е въпроса обаче, че за нас е абсолютно ясно вече и като група, и за мен като председател, че тук става дума за някакви задкулисни договорки, в които Народен съюз няма да участва. Още по-малко ние ще подкрепим Янко Янков за председател на тази комисия. По много причини. За нас е много важно човекът, който ще проверява общинските дружества, и хората, които ще проверяват общинските дружества, да нямат спорно образование, поведение и репутация. Така че ние нямаме проблем с това, ако Общинския съвет и мнозинството реши да има тази комисия, естествено нея ще я има. Но има значение кои са хората. Няма да подкрепите председателя. Нито ще подкрепим комисията, още по-малко ще подкрепим Янко Янков за председател на тази комисия. Казвате, че ще подкрепите за това, второто решение. Не. А за какви са задкулисни споразумения според вас? Може ли да кажете става въпрос, какви биха могли да бъдат? Аз ли да кажа? Попитайте групите, които подкрепят предложението. Нали, когато по една и съща тема, едни и същи хора в единия случай гласуват против, и два месеца по-късно гласуват за, може би те трябва да кажат аргументите си за това. Аз не мога да отговарям вместо тях. Правилника позволява ли да вкарате като второ предложение? Вие казахте две предложения ще има. След като е върнато от областния управител, да се обяви отново за незаконосъобразно това решение да се изтегли. А второто е да се гласува и състав. Нали имате до 6 месеца едно и също предложение, не може да влезе? Да, така е, в нашия правилник е така, но в случая става дума за едно предложение с два варианта. Защото областният управител връща като незаконосъобразно с заповед и казва Общинския съвет да разгледа отново предложението. А как е внесено?
Или вие го внасяте? Аз го внасям като председател. Точно така. Това е процедурата и закона ме задължава в 14-дневен срок да го внеса за ново разглеждане. А как реагираха групите от председателския съвет? Вие казахте всъщност закон, групата, комисията по законосъобразност казва, че не е законосъобразно. Да. Отново. А другите как? Ами за мен, щом комисията по законосъобразност подкрепя първи вариант, който казва от мен като незаконосъобразно, мисля, че е ясно. На заседанието на председателски съвет беше поканен председателя на правната комисия. Знаете, Тайно Бареков също е юрист, бившия председател на общински съвет. Той също взе отношение по темата. Бях поканила и юрист Добромира Вълчева, която също изказа становище, тъй като вносите има някакви претенции, че предложението по начина, по който аз съм го внесла, пак ще бъде незаконосъобразно. Еми, вероятно. Не знам. Но според мен закона дава възможност някои от пороците на решението да бъдат изчистени, за други не съм сигурна. Как реагирате на председателския съвет предложението на вашата група Народен съюз за временната комисия за временните преместваеми обекти? В смисъл, постигнахте ли консенсус? Абсолютно. Всички групи изразиха подкрепа, без от присъстващите. Обструкции имаше само отново от колегата Янков, който смята, че ние нямаме подобни правомощия. Аз съм абсолютно несъгласна. Имаме и фиксиран състав на комисията, съгласуван в председателски съвет. От всички политически групи ли ще бъде състав? Няма как да от всички, защото те са 7 общински съветници, но има представители от ГЕРБ. За председател ще бъде предложен архитект Мартин Паскалев, който смятам, че е абсолютно резонно. Има представител от Народен съюз, от БСП, от Демократична България. Да. А има ли консенсус в общинския съвет за 20 месеца удължаване, след като има консенсус пълен за вашето предложение за... Нашето предложение за тази комисия последва консенсусното решение за 20 месеца. То беше съгласувано, както и преди казах, на едно извънредно заседание на председателски съвет. Причината за това да тръгнем да търсим този компромис е защото ние трябва да направим всичко възможно да подкрепим този малък бизнес на Стара Загора. Това са изцяло представители на малкия семеен бизнес. Нали, половината от тези ползватели са еднолични търговци. Те бяха достатъчно притиснати от COVID-пандемията и от цялата икономическа ситуация. Ние не можем да си позволим просто така да ги оставим на произвола, без да им дадем никаква възможност за реакция. Затова е консенсусно предложението за 20 месеца, защото в тези 20 месеца тази комисия няма да прави ревизии и да тормози хората, както се опитва наш колега да внушава. Ролята на тази комисия е да се погледнат договорите, да се погледнат площите, които се използват, съгласувано с общинска администрация съвместно, да бъде изработена една актуална схема на разполагане на тези обекти. Защото имаше съмнения, изказани и в председателски съвети, в комисии, за това, че някъде не са съвсем наред нещата. Ние искаме да изчистим всичко това, искаме да дадем хоризонт на тези хора, защото аз имах среща с тях. Официално тук в общината. Те дойдоха и са притеснени от това, че те искат да знаят, че ако искат да знаят, че дори да е решението, че един обект няма да го има, искат да знаят достатъчно рано. Така че въобще не става дума за някакъв тормоз, своеволия или ревизии, а за това ние да помогнем на тези хора и да им дадем някаква стабилност във времето. А по този начин, с тази временна комисия, реално това не са ли функции на общинска администрация, която трябва да съблюдава? Знаете ли, част от обектите, от всичките тези обекти, 4 обекта са в сферата на компетентността на дирекция общинска собственост. Останалите са по административните бюра. И аз смятам, че там някъде се размива отговорността и не мисля, че има нещо лошо в това. Общински съвет да се поинтересува от тези обекти. В крайна сметка ние вземем решенията, носим отговорността. Пак казвам, съвместно с общинска администрация. Няма някакво противоборство, кой какво ще гледа и кой ще свърши работата. По-важно е работата да се свърши. Това ми е била идеята. А
Извинете да попитам, понеже току-що да видях и колегите са писали. Значи господин Янков казва конкретно, че ви обвинява в това, че бламирате работата на Общинския съвет. Това е сериозно обвинение, просто го чета, нали, в момента. Това е заявил в ефира на радиото. Вие как ще отговорите на това обвинение? Категорично не съгласна съм с това обвинение, защото, вижте, за мен гласуваха 43-ма мои колеги. Бях избрана с едно голямо мнозинство, бях и с подкрепата на най-голямата група, която ни излъчи своя кандидат. И аз приех този избор с огромна отговорност и естествено благодарност. Но аз смятам, че всички мои колеги тогава ме подкрепиха, защото в годините са оценили някакви мои качества, и не съм избрана, за да мълча и за да слушам. През цялото време, от момента, в който съм избрана за председател, правя всичко възможно да спазвам правилника и в същия момент да не ощетявам по никакъв начин възможностите и да стопирам възможностите на колеги по всяко време, ако имат някакво предложение, което е работещо, да влиза. Как бламирам работата на Общинския съвет? С кои? На последното заседание аз станах, освободих мястото на председател заради тези обвинения и оставих колегата Брайков като мой заместник да приключи точката, защото не приемам обвиненията, че по някакъв начин преча и саботирам и използвам процедурни хватки. Не, не ги приемам. Не ги приемам. Работата на Общински съвет е много различна и съм сигурна, че вие като хора, които години наред отразявате, го виждате и ще го потвърдите. Виждат го и хората. Няма как да допусна нещо... Ако то стана ясно, който е гледал и присъства на сесията, това е просто една... Какви са ви мотивите за тази временна комисия? Четох ги аз лично и казвате, че повече от има такива обекти, повече от 20 години не е правена нито ревизия, нито информация има и с тази цел. Не казвам, че няма ревизия и информация, казвам, че те съществуват някои от повече от 20 години. Правени са с преподписване на договори, с анекси, с удължаване на срока. Това са ми мотивите. И пак ви казвам, ние в момента търсим начин, по който да помогнем на тези хора да развиват дейността си, но искаме всичко да бъде законно и да няма съмнения останалата част от обществото, че се прави нещо за някой конкретно. На предишната пресконференция казахте, че някои от тези търговски обекти не са плащали найми. Разбрахме, че в началото на май договорите изтичат на всички, но всички са се платили, така ли? Да. На миналото заседание, когато обявих, имаше два обекта на територията на бюро Изток, които имаха натрупани задължения от найеми. И в сряда, преди заседанието на Общински съвет, те изплатиха дължимите найеми към общината. Много месеци ли не бяха плащани? Ами аз разговарях с служителката от административното бюро. Тя общо взето каза, че е практика да изчакват да се понатрупат и тогава да ги изчистват. Може би са били затруднени, но така или иначе към този момент няма такива задължения. Има колегата Димитър Чурбаджиев, председателя на Комисията по стопанска политика, ни информира за някои според него нередности. Каза, че е събрал информация и ще предостави на временната комисия, ако бъде избрана. Става дума за преотдаване, за някакви нарушения на част от договорите. Нали, това нещо ще бъде видяно, ние ще дадем информация и смятам, че по този начин наистина ще изчистим всякакви съмнения, че нещо нередно се случва. Ако нямате други въпроси, ви благодаря.